Едно следобедно кафе на моя балкон. Да видим как са цветята. Доста е горещо и май са доста поувяхнали. Ето това тук, скоро не съм го отчупила. Махам също и изсъхналите листа. Да видим сега и другите мушката. Тук на терасата май слънцето не им понася много. Много бързо прецъфтяват. Доста е силно слънцето. Май малко сянка им трябва. Що така ли се получава? Дали от слънцето? Или им трябва тор? Това да го скъсам ли това листо? Ще го скъсам. Ето и тук. Що така ми? Ето и това. И махаме го. Защото има други пъпки и трябва да разцъфнат. Боли да ги наторя с мая, тор. Нещо трябва да ги подсиля в тая жега. Кафе щях да пия, но ми се приядоха палачинки, защото вчера аз само една опитах. От цяла доза палачинки, само една остана за мен. Да видим сега кой ще ги изеде. Ето ги и палачинките. 16 палачинки само за мен. Най-много 2 да изям. Но с домашно сладко. Да си ги намажеме. Много са мекички. Вчера ги изядаха. С пълна уста не се говори, обаче наистина са много хубави палачинките. Сега разбрах защо за мен само една е останала. Сладкото е много хубаво. Есента пак ще направя. Доста е сладко. Предвидливо се приготвих едно сиропче от маточина. Маточина, която мама отглежда в градината. И след обедното кафенце. След обяд се отдаваме на релакс.